Имам перфектната видимост към новия дроп. Охо, имаме с компания. Оп. Ще пробвам да ги фланкна през гората, защото все по някое време трябва да се махнат скъпания Airfield. Метра. Целево. То пое няколко шума, като пич. Окей, този е дед.
Не успях да намеря втория маняк, но взех доста хубав лут от първия и отивам към базата. Аз сега съм тук и влизам. Не знам къде сте. Вътре, виж, да че отворя. Отварям се. Виж. Вие сте там. Опа. Така. Оръжие, ама. О, има, нека да няма. Тук са ходите работи. Вземе си каски, маска, работи. Си взема нещо леко. Нико. Тук се намери друго нещо. Да. Идвам ли? Да. Кое е това? Такъв е паскода. Аз ще цъкам с това съвсем скоро. Чакайте, не бързайте. Не тръгвайте без мен. Не тръгвам, аз само да си взимам това. Ето тук. Убиха ме. Някой чекали. Някой чака да ви мачкате се. Усеща го. Ами между другото съм нокаут, ти имаш шанс да поживея. Ама вачекаля, да мога да съм ме проследили. Тук са Васко. Васко е навънка, между другото Васко е сега. Да. Дева малко. Убих един. Излизаме. Убих ги двамата. Браво, бе! Чекнете за още, чекнете. Ти си в силото, да. Май във фактората. Аре бе, брат, целя го в главата и нищо не става. Той е някакъв голям на зъбата. Аз се чудя, защо не пада. Да, не е нормално. Те са много зомбита, брат. Това е ясно. Брат, аз го виждам как. Тия кучиите, където са до тях, те ли са? Май да. Не знам аз. Мале, всички бягат към него, брат. Тръгнаха към тебе, Луд. Ще няма да ти помогнем, брат. Сега ще стане ужас. Тук сега ще стане ужас, брат. Бъдете готови. Ще си яби майката, брат. Имам ръчна граната, ама как да стане? И аз ще тръгвам по него. Браво, бе! И не знам дали той губи. Той умря май след това. Аз съм мъртъв. Да. Тук около нас трябва. Чакай, че с мъртъв, да. Хедшот, директно. Горе му се стори нещо, че... Да, горе е човек. На ист. Горе. Не е горе. Да, добре. Аз ще въртна отдолу. Под тебе. Ние между другото сега ще ги изгърбим от отзаде. Оп, един убих. Браво. Връщам ли? Тихо. Там точно до тялото е възможно. Та го лутва най-най. Шик не мога да се спалне. Убил го. Браво, бе. Моля те, вземи калака и едвито другото е било меко. Оп, долу играч. До нас. Много наблизко. Къде е долу? Норд. От мен. Простреля го. Си задол. Норд от мен. На 20 метра от мен.
Убил. Това колко куршуми взе. Благодаря за гледането, абонирайте се, пишете коментари и влезте в Дискорда ни, чийто линк може да намерите в описанието.